Здравейте, приятели! Аз съм Рамис, а вие гледате Fishing Files. Днес отново сме на пастъров риболов. И не къде да е, а отново сме на Искрецка, реката, която ми взе здравето. И изминаха 2-3 седмици, откакто се надявам, че щупих проклятието на риболова. И това, което намирам тук, е всъщност доста по-различна ситуация. Водата е доста по-ниска, доста по-бистра. Неприятното обаче, че е много студено. Очаквах да не е въобще така студено. В момента е минус 7 градуса. Днеска съм решил да приложа знанията и уменията, които ушкем усвоих миналия път на практика и се надявам да направя нещо малко по-така прилично. И под по-прилично казвам, че трябва да извадим поне 2 риби успешно в кепа. Нещата, които промених, са следните. На воблерите предната единична кука обърнах така, че да сочи жилото към носа на воблера, съответно задната наобратно. Колко е правилно и колко не знам, но миналия път всичките ми се откачаха при положение, че куките сочиха назад, така че реших този път да променя това нещо, за да имам по-големи шансове да ги закачам. Другото, което ушкем усвоих, е къде и как да водя примамката, така че лека по лека се надявам от мен да се превърне един млад пастърваджия. Няма да обикалям места с колата, може би веднъж да сме на локацията, не знам, ще видя. Започвам от така познатите ми вече места, но в обратната посока, така че имаме може би едни 100-200 метра познато и нататък всичко отново е ново за мене. Тъп и опорит, но изпълнен с желание, започвам десанта. Хайде! Добре, този камък от среща изглежда много надеждаващо. Заради това мисля да пристъпиме много леко и тихичко към него. Слагаме матирания. Ето, ето. О, хубава риба. Хубава риба, хубава риба. Хубава риба, браво. Браво, браво, хубава риба. О, да, много хубава риба. Добре, добре. Давай, давай. Давай тук. Браво, много хубава риба. Браво, е. О, много хубава риба. Супер! Юху! Прекрасна рибка. Много готина. Браво! Браво! Прекрасна! Тя си направила 50-ка почти. Айде, може би малко завишаваме, но 40-ка. Браво, много хубава риба. Успяхме да я хванем най-накрая. Добре. Значи щупил съм риболовното проклятие. Това е положението. Ха-ха! Значи 25... Добре, 35-40. Прекрасна риба. Прекрасна, дълга, тънка, здрава балканка. Чудесна. На хеви флата той е матирания. Знаех си, че матирания ще им хареса. Да, страхотна риба. Страхотна риба. Прекрасна балканка, красива, страхотни цветове. Направо е брутална. Просто прекрасна. Много съм доволен. Получиха се нещата. Мега кеф. Мега кеф, страхотна риба. Значи искам да ви кажа, че се беше ковнала на задната кука
в горната джука. Живичка, нищо си няма, супер е, ето. Перфектна. Без капка кръв, нали, съответно, така че всичко наред. Ето я. Прекрасна риба. Мисля, че е време да освобождаваме. Ей, красавица, нищо. Направо е толкова живо, че не мога да я хвана, да я пусна. Супер! Много съм доволен. Проклятието официално свърши. Като започнах преди известно време, ми замръзваха водачите и влакното толкова беше студено. Слънцето се дигна 40 минути по-късно. До сега нямах нито едно пипане, викам кай. Пак съм къпал. Да, това, което направих е да хвърля на страни и ветрилообразно го задържах. Удари ми в средата в течението. Тая 40 в течение направо ми спря тока. И понеже я извадих грешно, честно казано, въдицата ми помогна. Golden Catch Vault, справи се чудесно с рибата. Влакното е Yo-Zuri Super Braid 9 нишки. 0.6 по японска номерация, 0.13 по неговата си. И разбира се, Yo-Zuri Heavy Flat. Пак казвам, аз не съм някакъв страшен пастърваджия, но пък за сметка на това воблера много ми харесва и възнамерявам да си го ползвам с най-голямо удоволствие. Както се разбрахме в началото на видеото, целта е да хванем още една риба, или всъщност целта беше да хванем две риби, така че трябва да хванем още една риба, заради това продължаваме нататък. Айде! Ето я. Ето я. Оп, подкачи се. Добре, да е. Не знам, че казах, че няма да лова на блесна. Много тънки места, просто не може да не лови човек на блесна. И отново единична кука без контра. Задължително така, че тази риба не се бори, защото не влезна в кепа. Окей? Продължаваме. Ето. Тук ли? Тук. Тази плуваше към мене. Изведнъж се усети, че хвана това, братко. Без контра съм. Тук съм без контра. Айде, бе, хубава борбена, много борбена висота. Айде в кепа. Айде в кепа. Още по-красиво другата, малко по-малка, но много борбена. На трокса. Красива рибка. Много красива рибка. Прекрасно. Мисията е изпълнена. Ето е. Прекрасна риба. Красота на точки. Наистина са много красиви. Почвам да разбирам защо хората толкова и харесват. На мен никога не са ми били от любимите, обаче наистина са много красиви и са много борбени. Прекрасна рибка е. Просто наистина. Мисията е успешна. Предлагам да я пускаме, трябва да няма чим. Айде, пиле. Супер. Много съм доволен. Знам, че казах, че няма да лова, не знам дали казах, но се похвалих преди това. Че няма да лова на воблер, освен на воблер на друго. Обаче днеска научих още нещо за пастъровия риболов. И то е, че когато падне водата, а ситуацията е точно такава, в момента водата е доста паднала, за да ловиш на воблер трябва да търсиш или вировете, или дебелите течения. Което и правих до сега, честно казано, но местата са твърде малко за това нещо. Съответно тук стигнах до такъв разлят и бърз участък, бързи, тънки.
И викам, ще сложа блесничката. В крайна сметка една рибка преди малко, ето се откачи и тая хубава рибка и сега на трохчето. Трохчето направо ги ковежа стоко. Аз в този първи момент беше много странно, защото няма усетих, а тя явно тръгна към мене директно. И чак краката ми почна да се бори, когато беше котен много. Борба на риба, красива риба, много съм доволен. Добре, мисията е изпълнена успешно. Аз мисля, че счупихме кръка. Всичко е наред. Така вървейки и мислейки си за риболова, се сетих, че имам един воблер да ви подарявам. Така че мисля, че сега е удобен момент да изтеглим giveaway-а. Айде да го видим. Дойде време да видим кой ще спечели воблерчето, така че слагаме линка тук, избираме. И победителят е Георги Атанасов. Супер видео относно въдицата за кефали. Подходяща ли е, че аз имам вертис? По-мека ли е спрямо нея? Първо, честито Георги, ти си спечели воблерчето. Относно въдичката, според мен дори е по-подходяща за кефали, отколкото за пастърви, така или иначе. А пък като сравнение с вертиса, бих казал, че двете не могат да се препокриват, ами по-скоро се допълват една друга. Ако вземеш по-нисък тест на волта, съответно ще ти свърши идеална работа за кефали, а вертиса ще можеш да ползваш за по-големи реки и малко по-тежки примамки. Така че честито, свържи се с мене, за да си получиш наградата. Айде обратно към видеото. Пак ми удари. Раздвижиха се. Определено се раздвижих. Ете, айде, леле, последваме чак до краката. Ме последва. Тази беше същия размер, много готина рибка. Накрая се опитах да избавя малко, обаче вече просто разстоянието не ми стигна. Много яко. Ето я друг път. Закачка. Тук ще трябва да ходим. Айде бе, нали сме без контра? Прецакахме местото. Айде. Както казах, честито на победителя. Със здраве да си го ползваш. Свържи се с мене по един от всичките 28 000 начина, на които е възможно да свържиш с мене и ще си получиш наградата. Сега, след като си закачих трошчето и прецакахме местото, въпреки че ме последва още една прекрасна рибка, смятам, че днес научихме още за пастърловия риболов и лека по лека мисля да слагам край на днешния предиобеден риболов. Доволен съм. Хубави рибки, доволен съм и от себе си. Очевидно съм си усвоил уроците. Знам, че исках да лова само на воблер, защото ми е интересно, но честно казано, наистина разбрах, че просто не във всяка ситуация може. Трокса се кълна в него, той си ми е топ фаворит като блесничка, така че смятам, че се доказа още веднъж. Най-вероятно ще похвърлям още няколко така места по дългия път обратно до колата, както ви казах. Мислех дори да се качвам да правя още една спирка някъде, но в крайна сметка така не се качих повече на колата, тъй че доста походих. Така че се връщам към колата и лека по лека наобратно се надяваме да излъжем още някоя бонус рибка. Ете. Айде да. На бонусче. Оп. Едно бонусче на трохчето. Хванахме още една рибка бонусче на трохчето. Добре, още една мисъл. Смятам, че вече всичко се изясни. На воблера голяма риба, на блесничката всички оставали. Така че уроците са научени от днеска. Хоп! Чукна ми враче. И то в дълбокото, тази сигурно беше добре. Ето я. Тази не е същата, която ми чукна, но пък дигаме размера на бонус рибките. Кеф. Готино. Тази беше малко по-приятна.
Ето. На същото место. Има са красиви рибки, а? Кеф. Удобно наклони в тебе. Следващи. Ете. Прекрасна рибка. Мегатропс. Охо, ей, таква дива. Оха, я как скача. Дива, па и удара беше свиреп. Да. Давай, бе. Ето. Прекрасна рибка. Catch and release. Так. Ето я. Трокса направо ги бере малките. Ела, пиленце, ела. Красивичко си. Ау, ау. Малка красива бълканка. Е, така се откача кука без контра, гледайте сега. Так, чакай, че не мога да я фана. Тя пък да... Оп, туда. И... довиждане. Приятели, с тая рибка възнамерявам да сложа край на този видеоклип. Не ми остава още много дълго време до колата. Честно казано, може и да се хвана още някой рибка, защото най-вероятно ще помятам на още някои места. А ако случайно се случи нещо, ще има бонус след края на видеото. Пък ако ли не, живот и здраве, ще се видим в следващото видео. Надявам се този път да съм ви бил малко по-интересен от предишния. Надявам се да ви е харесало видеото и да сте си прекарали добре с мене. Мисля, че заедно учим много важни уроци и ценни съответно за пастъровия риболов. Може би тази година ще направим от мен пастърваджия, знае ли човек? Така че ще видим. Отново честито на победителя с воблерчето. Аз бях Рамис, вие гледахте Fishing Files и до нови срещи. Чао! Ето е бонус рибката. Още една такава същата красавица пак на трохчето. Определено на тънките участъци си ги лови, братко. Хайде бе, некой ме спами жестоко. Гледай какво става. Хайде, адиос. Кеф.